Аз съм мистер Фриаус. Индивидът, който ви напомня да се храните на всеки, не един, не на два, на всеки точно 3 часа. Днес обаче няма да си говорим за хранене, а ще си говорим за митовете и истините в едни от най-яките движения в света на фитнеса. Ива, интересуваме, клякаш ли? Не, избягвам. Защо избягваш да клякаш? Защото много ми пукат колената, когато клякам. Не, уважаеми зрители, и пукат коленете. Къде трябва да клякаме? Додолу или не точно додолу? Трябва ли да клякаме, когато коленете ни болят, или не трябва да клякаме? Именно на тези въпроси ще ни даде отговор специалистът в тази насока, доктор Христо Димитров, кинезитерапевт. Завършил съм спортна академия, специалност кинезитерапия. Това е една специалност, която помага на хората да бъдат здрави, да ги възстанови след травма и след някои тежки заболявания. Да чуем дали пукат коленете. Пукат. Така, защо пукат коленете, доктор Димитров? Най-честата причина за пукане на коленете е така наречения пателофеморален синдром, т.е. от патела капачка, фемор е бедрена кост. Т.е. получава се така, че капачката при сгъване и разгъване на коляното контактува с един от така наречените кондили, част от бедрената кост, и това издава този звук. Естествено, влияе върху самото представяне на колянната става при движението клякане. Добре, а трябва ли да продължим с клякане? Тоест, ако клякаме, в този случай, когато коленете ни пукат, клякането е противопоказно или не? Истината е, че клякането е едно от най-естествените движения на човека. Това, че пука капачката, е сигнал, че има проблем и ние трябва да се вземем с решаването на този проблем. А какъв може да бъде този проблем евентуално? Какъв? Темата е доста обширна. Между другото, може да анализираме върху Ива самото движение. И нека тя да направи едно клякане. Ива, направи едно клякане и задържа в най-долната част. Една от причините, която може да бъде, това е пропадането на свода на ходилото и петата може да се премества навътре. Ние го наричаме пронация. Самия свод спада и вижте, под бедрицата се завърта навътре, което при изправяне може да се изправиш. Под бедрицата се завърта навътре, капачката отива по-външно при движението и контактува с външния кодил на бедрената кост, което пък може да провокира пукането, така нареченото пукане и болка. Така, добре, когато клякаме в този случай, ако тя завърта леко коленете в страни, по-добре ли ще бъде? Или? Коленете никога не трябва да се допират едно до друго. Това е така наречения медиален колапс или вътрешен колапс на коляното, което води до преразтягане на пасивните структури на коляното от вътрешната част и съответно може да доведе до болка. Капачката, ако погледнем анатомията на долния край, капачката е заловена за подбедрицата, точно под коляното, и минава в този улей, който се образува между бедрените кондили. Сега, истината е, че този проблем, пателофеморален синдром, така наречен, е по-чест при жените. И това се свързва чисто анатомично, тъй като при жената таз е по-широк и бедреният мускул работи доста по-кос, с няколко градуса по-кос, отколкото при мъжа, което е предпоставка за този проблем. Естествено, влияние върху този проблем оказват и ходилата, както казах преди малко, спадналия свод и направеното позициониране на ходилата също може да води до този проблем. В момента тя леко неправилно е позиционирала. Хубаво е ставичката на палеца да лежи на една линия с външната част на петата, т.е. ходилата да гледат малко навън. Тоест пръстите да са леко разтворени в страни, така да го кажем. Точно така. Това е една предпоставка за правилна биомеханика на долния край. Сега при нея, както тя ни разказа преди интервюто, преди предаването, че износва обувките от вътрешната част. И когато всеки един от нас забележи, че има такова износване, това означава, че най-вероятно петата
се изпада в една позиция наречена пронация и това способства както за пропадането на свода, така и за неправилната механика, биомеханика на долния крайник при клякането. А клякането си е напълно естествено движение, така че то не е забранено. Напротив, през по-голяма част от ежедневието, дори когато сядаме, ние пак клякаме. Така че това не е забранено движение. Така. Трябва да се наблюдава за проблеми. Обувките. Означени ли са при клякане? Мисля, че от доста голямо значение. Сега естествено, когато говорим за спаднал свод при един млад човек, е хубаво ние като специалисти, като физиотерапевти да го насочиме да тонизира мускулатурата на ходилата. Естествено, самите обувки, ако сте гледали щангистите как клякат, те са с една висока пета, което компенсира малко или много спадането на свода, а също така и поради това, че някои от трениращите използват доста сериозни тежести, това допълнително способства за голямо натоварване на петата и на ходилото и пропадане на свода, естествено нарушаване на механиката на долния крайник и може да доведе до така наречения медиален колапс, може да снимаш, на колената при клякане, което води до стрес на пасивните структури в коляното, естествено до болка. Така, имам един въпрос към Ива. Ива, понеже каза, че ти пукат коленете, а болят ли те? Случвало се, но не е често. Но пукане има се всеки път, когато. Да, но не те болят докато клякаш. Тоест пукат, но не те болят. Така, чувал съм, че когато изпълняваме някакво движение, или в случая говорим за клякането, се отделя повече синовиална течност и това всъщност е добре. Тоест, така ли е или не е така? Сега, ако трябва да съм точен, дали се отделя повече течност или не мога да съм на 100% сигурен, но самото движението е живот за ставата. Така че ако някой специалист ограничава ставите, дали е на пациент, дали е на трениращ, без видима причина, това е абсурдно. Разбирам. Друг въпрос, уважаеми зрители, който ме вълнува. С колан или без колан, когато клякаме? Говорим за работните серии. Колан къде? На кръста? Колан на кръста. А защо трябва да го поставяме? Искам да те питам. Ами, гледаме от щангистите, гледаме от трибойците. Те винаги слагат колан. Има някои, които не слагат, но масово слагат колан, който е част от екипировката и казват, че е по-добре с колан. Но някои казват, че не, че е едно и също. Какво е мнението на доктора в тази насока? Сега, въпросът може да бъде разгледан от няколко страни. Ако кажем за тези тежкоатлети, че те дигат сериозни тежести, да, предполага се, че е по-добре да се склон чисто превентивно, за да не стане структурен проблем в лумбалния дял на гръбначния стълб. Но ако човек тренира с малки тежести, аз смятам, че е необходимо повече да обърнем внимание върху позицията на тялото си и това да поддържа лумбалната извивка, наречена лордоза. Естествено, също така трябва да наблюдава и за правилната активация на предната мускулатура, коремна и задната. И един последен въпрос. В нашите професионални среди използваме бинтове за клякане. Това са едни големи бинтове, дълги са по 2 метра. Когато започнат да се навиват по коленете, те стават и сигурно 3 метра стават със сигурност. Тоест, бинтовете за клякане с тях или без тях ще ни помогнат, т.е. ще ни предпазят от травми или... Каква ви идеята да се бинтовате? Идеята е следната. Това е част от екипировката в силовите спортове, като силов трибой, например. Като тази екипировка ни предпазва от травми, нали, в коленете и дава допълнителна сила, нали, другото нещо, което масовия потребител в фитнесите не знае. Значи, има резон да се използва този бинт. Според мен това, което ти ми казваш, най-вероятно... Той се навива около крака. Идеята ви е да стабилизирате коляното и правилното движение между двата ставни партньора. Т.е. да няма нежелани множични сили, които да се появят в колянната става и да провокират болкова симптоматика и стресиране на пасивните структури. Т.е. под пасивни структури имам предвид връзков апарат, страничните връзки, кръстна връзка, кръстните връзки, както и ставна капсула. Значи това е причината да се използва този бинт. Ние пък в физиотерапията използваме така наречен еластичен тейпинг, както и нееластичен тейпинг, в зависимост от проблема на пациента. Всичко индивидуално. Но използването на бинт при
по-тежки атлети. Аз смятам, че уместно с цел предпазване на пасивните структури на коляното и нежелани травми. Ето поради тази причина в някои от тренировките ще пробваме с Ива, ще изложим едни бинтове и да видим дали ще изчезне пукането в коленете. Какво ще се случи, ще разберем по-нататък. Аз също имам въпрос. Какъв? Да. Разбира се. Да. Как трябва да клякам правилно и когато имам този проблем, нали, след като се установи, че имам проблем с ходилата и колената, как е правилно да клякам и трябва ли изобщо да клякам? Може би имаш предвид и стойката. Да, за стойката не говорихме. За нея? Тоест, за стойката. Изгърбени, изправени. Може да се обърнеш настрани и да вземеш хубавата поза с С-образна. четка назад. Както така назад. Вижте, колената, те са в една хиперекстензия, което по принцип това си е чиста анатомия. Не е проблемно, поставя самите ставни партньори в една неправилна позиция. Пак казвам, не е проблем, това си е анатомия, чиста анатомия при нея. Ако се обърнеш назад с гръб към нас, самите и ходила отиват навътре. Тоест, при нея трябва първо обувките, само да поставим малко. Обувките, които трябва да използва, е хубаво да бъдат с по-висока задна част на обувката, задната част да е стабилна, за да може петата да е стабилна и да не изпада в позиция прониран. Малко по-високи, да не са с равна подметка със сигурност. Малко по-високи, 4-5 см и съответно частта, където е петата, трябва да е по-стабилна, за да може петата да е стабилна при клякането и да не се стимулира това пропадане на свода. Отделно, ако тя има пропадане на свода, което в момента предполагам поради позицията и на ходилото, трябва да има задължително активни упражнения, които да стимулират собствената мускулатура на ходилото и не на последно място, трябва да има винаги плътен контакт на цялото ходило с земята, когато кляка и естествено да е в правилна позиция, т.е. линията, която свързва външната част на петата и трябва да минава и през ставичката на палеца. Т.е. да гледат малко навън краката, да внимава да не събира коленете при клякане, винаги да гледат навън. Естествено, да обърнем внимание на седалищната мускулатура, която контролира коляното.